Приятели, тази вечер Мишо Патака реши да направи ново дело. Здравейте, приятели! Знаете ли защо сега сме пред кафе машина? Защото не се пие кафе. Тук, приятели, за пиене, сега отиваме да направим с Мишо Патака една канадска борба. Готов ли си, Мишо Патака? Да. Готов е. И аз съм готов. Айде. И така, приятели, сега първо с левак. С лява ръка. Той беше. Na video. Cemile Pundas hazır. Без да пишеш това. Право, право. Да, 3, едно. Bu. Gene baba. Baba. Гледай! Ама ти се държи. Така, приятели, сега ще се пробваме с дясна ръка. Готов ли си, брат? На 3, 1, 2, 3. Чао! Той беше, бе. Чао! Така, приятели, шегувам се, сега ще направим истинска канадска борба. Дай, брат. Без китка да чупиш, брат. Така изправим. Готов ли си? Yes. Готов ли си? Okay. Готов? Yes. Аз верно съм, Of вау. course. Yes. Отиди ли Гана? I don't know. Yes. На 3, 1, 2, 3.